От Дунава Русе може да черпи най-големите си доходи, смята професор Ениманев. Но какво се получава на практика? Държавата не е блокирала. И ще ви дам няколко прости примера, за да ме разберете. Първо, ние вадихме страхотно голям инертен материал от река Дунав. В момента не мога да говорим, защото част от специалистите в София са насложили в Натура 2000. Разбира се, тази година няма да стане, но след някоя друга година ще видим Рейн-Майн Дунав. Експертите от Холандия, Германия, Австрия ще додат, че си издълбаят тези 50 милиона кубика, ще си ги вземат, ще си ни ги продадат като златни, защото за да може ресурса да се развива едно строителство в Северна България, трябва ресурси, трябват материали. А какво става? В Южна България, там е освободено, Марица, Тунджа, тегли са инертни материали. Според председателя на Русенската стопанска камара, държавата трябва да направи всичко възможно кораборемонтния завод да заработи отново. Когато се повреди кораба в долното течение на река Дунав, няма къде да се поправи. След Кладово надолу няма. Единственото бяхме ни. Е, колко години вече трябва, на кое правителство трябва да се обясни, да се каже, че кораборемонтният завод ще прави пари, ще прави много работни места, ще създаде поминък на региона. Голям проблем за бизнеса в региона е липсата на квалифицирана работна ръка, като един от най-засегнатите отрасли е химическата промишленост. Отде да вземат, като ние закрихме професионалната гимназия по химия. Ние закрихме, не нужна ни. Нямало желание за учени. Откъде вземаме? От Бургас, от София, от Враца? Това е, разбирате ли комичната ситуация? Как можаха там да опазят тези неща? Ние тук не можем. Камарата се мъчи в момента да направи такива, чрез професионалния си учебен център, специалности, които на място в предприятията да квалифицираме в трета и четвърта степен, така наречените след средно образование, за да могат те да получат нужната квалификация, да могат те поне да са в някаква минимална степен годни за развитието на дадения вид отрасъл. По данни на Русенската стопанска камара, една трета от високо квалифицираните строители от региона вече работят в чужбина. Защо са там? Ами защото им се предостави по-голям плацдарм за развитие. Какво се получава при нас? Ние имаме да изграждаме доста инфраструктурни обекти. И поради това каним турски, италиански, да не казваме и други фирми, всякакви да не изреждаме. Добре, при тези кадърни българи, които до сега го могат, как ще се развива едно образование без опит? Според професор Ениманев, основната причина за ниския стандарт на живот в България е, че няма професионално управление. Единственото нещо, което ни липсва, е ръководители с опит. Българският народ никога не е допускал от древни времена до сега управляваш да е човек, който има малки или недоказани качества. Какво в последните години шумята с пяна? Какво се случи по външни напрежения, които бяха върху държавата ни? Унищожи са така наречен професионален, умствен, научен, културен и прочие сектор, който държеше управлението на държавата. Разберете. Една държава се крепи на силна армия, малка, но много високо квалифицирана администрация и сили за вътрешен ред и сигурност. Това нещо не го не разберем, няма да набъде като народ и като държава.